МВР откри бащата на изоставеното снощи в Западния парк в София бебе. Мъжът беше разпитан в столичното трето полицейско управление, но от майката на детето няма и следа. Кой и защо е оставил 5-месечното момиченце само в парка? Въпрос към Тина Ивайлова. Тина, добър вечер. Здравейте, намираме се пред трето районно управление в София, където днес бяха разпитвани биологичният баща на изоставеното дете, двете му баби, близки, съседи и всички, които познават семейството. 18-годишната майка все още не е открита, но чуйте какво разказаха близките на детето. Ще си го взема и ще си го препозна. С тези думи биологичният баща на момиченцето, намерено в храстите на Западния парк, разказва, че не знаел за намерението на майката да го изостави. Кога разбрахте, че детето ви го няма? Стоящи към един и половина. Грижахте ли се за това дете? Аз, да, аз му купувах, аз работим в момента, купуваме още. Тогава как не разбрахте, че го няма вкъщи? Не мога да ви кажа точно, да ви обясня. Заедно ли живеете с майката на... Да, заедно живях. Е, 2 години сме заедно. Вече има 5-6 дена как не сме заедно. А къде е в момента? Майката не знае нито той, нито полицията. Тя е на 18 години, има и друго дете на 2 години. Къде да знам? Потърсете си, а нея. Е, не може да знаете къде? Не, ще рядам. Къде? А това другото нейното дете ли? Да, нейно дете. А вие само... Да, се грижа за това дете. Съседи на младата майка разказват, че най-вероятно жената се е преместила в друг квартал и при друг мъж. Тя вчера взе да уж документа, така е казала, че взима документа на детето, че са били подготвени от 2 месеца, че щяла да даде детето на закрила и на место да го занесе там, където трябва. Тя се го ставила сама в парка. Добре, че не са го изяли някои кучета. За момента изоставеното дете е настанено в столичната педиатрия, а социалните ще преценят какво ще се случи с него за напред. Трябва да сме изключително честни и откровени да кажем, че системата за закрила на детето в България, тя на практика е в колапс. Реално по превенция на такива случаи не се работи. Кризисните центрове, в които ние работим като Национална мрежа за децата, са всички членове в мрежата за децата, са препълнени от случаи, в които са изключително тежки. Социалните ще преценят възможностите за напред и напомнят, че родителите носят наказателна отговорност. По сведения на полицията, такава ще им бъде потърсена.